Здравейте! Ние сме Epic TV. New Generation. Сега, значи, на бързо обадка да ви вкараме в качка с времето. Сигурно се чуете къде бехме през цялото време. И следващия въпрос, който евентуално ще зададете е: кое е това тук лиленце? Така е в шоу-бизнеса. Значи, малко материалче за предстоящия празник на влюбените. За Свети Трифон. Абе, той е Валентин. Абе, да. Знам какво очакваш тази вечер. Съм подготвил специален танц за твоята прекрасна личност. Gangnam Style. Op, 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 Oppan Gangnam Style. Милишко. Имам специална изненада за теб. Oh, goddamn, that's a nasty shit. Whoa. Oh, it hurts so bad. Oh, God. Oh, God. Имам специална изненада за теб. Заповядай. Здравейте, здравейте, нещо жеза. Миличка, знаеш какво съм ти подготвил? Здрасти! И ако това, което показахме, не подейства, Винаги може да използвате. И не забравяйте да правите любов, а не война. Щом Мишко е казал, значи трябва да се прави любов. И между другото, не забравяйте за мене. I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Yes! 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 Нищо няма да се чува. Нищо няма да се чува. I went to a whore, he said my life's a bore.